Давам ти идея за подарък на човек, който много обича люто и е почитател на лютите чушки. Получихме го и ние като подарък. Много се впечатлих и затова искам да ти покажа какво съдържа и най-вече аз много държа на българското, изцяло произведено в България. Не правя реклама, просто наистина много ми хареса и затова го споделям, за да може повече хора да научат, че има нещо такова произведено в България след семенца, които са селектирани тук. Това са едни от най-лютите сортове в света, люти чушки, 4 сорта. Вътре във всяко плекче има по 5 семенца. Сложили са и лепенки, да можеш да си надпишеш сортовете. Има много подробни и хубави указания за употреба. И защо за абсолютно начинаещ градинар всичко необходимо. Има тор за целия вегетационен период. Може да се ползва азот, фосфор, калий, съдържа магнезий добавено и още какво имаше? Магнезий и калций. И микроелементи, разбира се. Има и наръчник за отглеждане на лютите чушки. Прочетох го, наистина много полезна информация за всеки, който сега започва да се грижи за растение от семенце като цяло. Има си чудесна оранжерийка, която си има капаче, затваря се плътно и си има, тук се върти както на солничка, може да се затвори, за да се изцяло да се получи оранжерийния парниковия ефект, или пък да се отвори, когато стане много топло през деня. И разбира се и почва, която по моите професионални преценки със сигурност ще бъде и в повече, ще остане. Това е. Чудесно е не само за подарък, а и за теб, за първи опити за засяване на семена, или пък ако много обичаш люти чушки, такива сортове не можеш да си купиш на пазара. Със сигурност трябва да ги насееш само от семена. Пожелавам успех на всички, които дръзнат да подарят или да опитат сами да сеят. Успех!